понеделник, срещу вторник, оставих да се зарежда. И вчера три на две ми се обаждаха, аз един път се обаждам. И вечерта... Как да бъдам? И що да е? На косите сега не си на валчера, но на смерка. Детка съм си пазен. Но телефон... Те пък са ни мърдат. Сега с газа. Аз много не говоря, да има... И там ще се изкрути и да ме там живете. Тук ли бе? Виждат ли са? Виждат сами. Виждам ги как. Да печева, не е лошо да не реши на камерите. Не може? Може. А, така. То да си пече.